трите категории на конкурса за проект на град, на инфраструктура на сграда, на инфраструктура и на сграда, се включиха 90 млади български архитекти и проектанти. Какво споделиха те пред камерата на Денят започва с култура? Вижте в следващия репортаж. Проекти, които имат концепция, които имат силна идея за тях, са тези, които мисля, че бяха оценени най-високо. Мисля, че градът има нужда от по-голяма мобилност и именно метрополитена ни дава тази мобилност, тъй като той, освен че е извънуличен транспорт, е екологично чист вид транспорт, независимо от движението на останалите видове транспортни средства, достатъчно надежден е, така че мисля, че инвестирането в тази посока е едно добро решение. Става дума за укрепване на самата метростанция посредством използване на шлицови стени, като интересното тук е, че това е една уникална метростанция, може би най-уникалната от цялото метро трасе, тъй като имаме пресичане на паметник на културата, река и същевременно много история.